Здравейте, казвам се Филип Терзийски, защото път го бъркам. Не е смисъл да хакна игра по избор, ще си избера някоя. Не знам коя. Running Fred, нали? Да, точно така, Running си написал. Running Fred. Ето го. Това ми е телефона. Остави. Тази игра реши моя малък брат. Не аз. Ай бе, аз ще седна тук. Добре, само да се изтегли. Още малко. Може и да кача миналия клип, докато се сваля. Изчакай бе. Много да правим. Всички тези пъти да учи. Няма как човек да... Добре, нека влезе. Моля, много мръсна ми. Добре, готово. Сега нека почваме. Ето я Running Fred. Защо не хакна първо с Lucky Patcher? Аз си лягам, човекте да си лягам. Не мога повече да идеш. Аз си лягаш, бе, пошпаланка. И аз бих се изморил да правя спанак и да се разхождам навсякъде.
Да? Да? Те пак ще си спъгай по една мачка. Would you mind if I stole for a second? Sorry. No, of course. Thank you, sir. I really appreciate it. Okay. Jesus Christ. You know, you only never brought anybody home that I thought was worthy of her, but I knew that I found something really special when I met you, and I knew that the two of you could really hit it off when I put you together. Thank you, Edward. You've been awesome. And, you know... Уит, вашият тренер. Какво ще правим? Ще построим мост. Той ще свърже досегашния ви живот с бъдещия. Ще направим упражнение, за да потече енергията като река. Морето, разбрах. Трудна работа е да направиш мост. Ще се справим, като му дойде времето. Време е да започваме. Елате, имаме работа. Хайде. Тайната на черния недър. Неделя от 12:15. Подиева в Емили. Трисане температура, главоболие, крема и запушен нос, болки в мускулите. Нямаш време да си болен? Разчитай на Терафлу силена формула. Уникална комбинация от 3 мощни активни съставки, които бързо облегчават симптомите на простуда и грип. Терафлу силена формула. И отново си в играта. Терафлу. Не губи време с простуда и грип. Терафлу силена формула е лекарствен продукт без рецепта за възрастни и мъжи над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Кръстици. Защото има защо. Не се панирай, ние сме се погрижили. Вземи новия сейф пакет само за 10,90. Защото има защо, казвам. Има защо. Но кажи защо. Това си е мой проблем. Грит! Добре! Получавам 10 в началото. Окей, много приятна е оферта. О! Какво по дяволите става тук? От скайнкан. В България нямаме скучни пътища. Затова е хубаво, че вече имаме автомобилно застраховане на европейско ниво. Ние Групама сме френски. Нека Вали намали Илия. Тя описва Нека Вали като откровен разговор с себе си, като ново начало през поглед на изживената любов. Какво каза татко ти? Къде е? А? В таверна. В таверна? Да. Какво значи? Пие ли? Да, на рожден ден е. А, да рожден ден. Така, Боже. А Чичо ти не е ли с теб? Не. Той на Яново ли си, Чичо? Да. Ай, стига е. Добре. Качването ми е завършено. Уху! Колко бе? Ай, сега какво съм направил? Мале, шая втасахме. Това е тази тъпа песен, бе, Боже, Господи. Мале, почвам да се изнервям, ще умра. Ти никога намери ли си грешки, защото на теб? Да, 3 грешки открих. Е, от 70 въпроса. Да, ма трябва да ти. Мале, аз какви ги върша, голям съм глупак. Голям. Чакай, сега трябва да направим нещо друго.
После се върна за хака, боже господи. Разчиствам си таблета и после ще питам. Пиша hack with game hacker. Какво не ми трябва са? Clash of Clans, какво ми е по-так? Добре, вече снимам мод. Аре бе, слезни на земята, бе, глупак. Глебах с нами. От 10 минутки.